Експедиция от 10 изследователи се отправя на предизвикателна мисия. Тяхната цел е да открият следи от присъствието на свръхестествени сили преди хиляди години. Следвайки опитния водач, групата навлиза в пещера Венеца. След кратко пълзене и лазене, пред очите ни се показва зашеметяваща гледка. Приказна пещера, сияеща в невероятни багри. Чувствахме се като в приказките. Толкова беше впечатляващо. Таваните се издигаха високо, подпирани от най-големия или поне най-дебелия сталактон в България. Сред безформените скали забелязвахме странни форми, а от стените ни наблюдаваха вкаменени лица. Някои от тях изглеждаха наистина плашещо. Дали това са просто скали, или наистина в легендите за отдавна изчезнали каменни великани има зрънце истина? Големият сталактон пред вас е наречен Дева Мария. Тя има глава сякаш приведена надолу, раменете и ръцете сключени в молитва. Дева Мария. Стените като че ли бяха обрасли с скъпоценни камъни и коралови рифове. Прозрачният оникс с формата на пеликан поглъщаше жадно светлината от мъждукащото фенерче. На тръгване още едно синьо каменно лице се взира в нас. Отправяме се пеша към близкия старинен храм Свети Георги Роян. Храмът е с форма на кораб, готов всеки момент да отплава сред зеленото море, в което акостирал. Местният гид Кирил Кирилов е експертът по тълкуване на древните тайни, разказани увлекателно за скритите знаци и мистериите около църквата. Според него, в стенописите й може да се открие влияние на богомилите, което се е запазило по тези земи доста след падането им под османско робство. И тия хора някак си почнаха да реагират доста остро, доста неприятно, едно силно напрежение се породи. И внезапно, като по команда, еднакво големи смока излязоха, вижте там при прозорците, има долу едни дупки. С времето се изронила мазилката, между камъните има кухини и изведнъж, едновременно, два големи смока излязоха, вървяха в обратни посоки. Единия влезе в другата дупка на среща, а той тук слезе там беше трона на владиката, през трона на владиката и се скри долу под душемето. Отново се отправихме на път, този път над земята, а именно към Боров камък. Скалният феномен се намира недалеч от село Боровица. Съществува доказателства, че в миналото каменните кули са представлявали светилищен комплекс. Най-ранните сигурни сведения сочат към ползване на комплекса от древните траки, но някои ги отнасят още по-назад във времето. Съществуващите в миналото пътеки към върха са затрупани и днес достъпът до там е блокиран. След това умората си каза думата и седнахме да похапнем и съберем сили в близкия хан Мадона, защото ни очакваше следващата мистерия. Каменното сърце на Северозападното царство, крепостта Калето.
Повечето от нас са били тук поне веднъж в живота си, но днес целта е да открием древните загадки, които крие това енергийно място. Докато пъплим по нажежените стъпала, снизходително ни наблюдават каменните господари на този дом. Дервишът, Мадоната, Адам и Ева и други. Групата няма търпение да открие още какви тайни крият скалите. Откриваме ямките за жертвоприношения и научаваме, че целият регион изобилства от древни светилища и оброчища. С мъка се откъсваме от това притегателно място и се връщаме още по-назад в историята, в пещера Магурата, където са открити едни от най-древните скални рисунки. Местни легенди, записани от Димитър Маринов в средата на 19 век, се твърди, че Магура и езерото зад нея са свързани помежду си и бездънни, т.е. има много нива надолу. И че в големите дълбочини живее змея. Научаваме, че тронът е допълнително обработен от първобитните хора, така че да изпълнява напълно функцията си. За съжаление, не можем да посетим рисунките на пещерните хора, надраскани по стените с гуано или прилеп с катор, но за тях ни разказва нашия водач. Те датират от късния палеолит през неолита, чак до бронзовата епоха. Според него, част от тях изобразяват прецизен слънчево-лунен календар, сцени от сътворението и общуването с боговете. А в скалите като че ли виждахме образите на някои от древните божества. Преминавахме последователно през каскади от зали и галерии. Триумфалната зала, прилепната галерия, зловещата галерия, слънчевата зала, концертната и тронната зала. Крачех из подземните галерии с чувство на благоговение пред могъществото на природата и се опитвах да си представя живота на древните обитатели на този каменен дворец. Спомних си за легендата за змея и си помислих, че съдейки по хлъзгавия пот, сигурно змея току-що е минало тук. Продължихме в търсене на следи от неговото присъствие, както и доказателства за мистериозната връзка на пещера Магура с Ръбишкото езеро. Езерото е на над 4 милиона години и е безоточно. Местните хора вярват, че в планините има огромни водни пещери, чиято вода се изтича в езерото. Според легендата, на дъното на езерото живее огромно водно чудовище, наречено Раби, което всяка година взимало в жертва най-хубавата девойка от селото. Гледките от високо ни опияняват и ни карат да поискаме да полетим, но този път решихме да е лично. Добро утро! Добро утро! Колко е часа? Така, в момента часът е 23.
И какво ще се случи? И сега ще опитаме приключението и издигане с балони над Белоградчик. Малко след изгрев слънце, повечето от нас са бодри и готови за приключение. Издигнахме се високо над белоградчишките скали, а гледката, която се разкри пред очите ни, беше поразителна. Отправяме се към скалния лабиринт Пешкето. Районът е богат на карстови образования, скали, понори, пещери и пропасти. Къде се намираме? Намираме се местност Пешкето. Предстои ни, разглеждайки обекта, да слезем и да се върнем, да тръгнем в посока Кадинвир. Това се намира в землището на село Лилече. И тук природата сякаш с невидима ръка беше изваяла чудни форми. Продължихме по течението, а понякога и напряко през река Лиляшка бара, посока Кадинвир. Легендата разказва за безстрашната девойка Када, която се удавила тук, за да не попадне в ръцете на местния онбашия. Въпреки жегата, продължаваме към Божия мост. Името му не е избрано случайно. Величественият мост над малката рекичка изглежда сякаш изграден от всемогъщ строител. Замислени на тази възможност, се отправяме към зелената порта на Балкана, местността Врацата, която дава името на близкия град Враца. Отвесните скали на Врацата са най-високите на Балканския полуостров и не случайно са сред най-популярните алпийски маршрути за скално катерене. Крайно време е да разпуснем преди следващото предизвикателство. Водите на река Искър се спускат стремглаво към Дунава, а после и към Черно море. Ние обаче няма да отплаваме натам, а ще се поразходим и поснимаме в прекрасното Искърско дефиле. По живописната пътека се изкачваме нагоре до панорамната площадка, от която се разкрива прекрасна гледка. Близо се намира най-дългата пещера в България – Темната дупка. Пещерата представлява сложен лабиринт от входове, галерии, водопади, прагове, сифони, езера и подземни реки.
Посещението изисква специална екипировка и опитен водач, с които ние, за съжаление, не разполагаме. Все пак, най-смелите от нас се осмелиха да влязат в първата галерия на пещерата, съпроводени единствено от светлината на джобно фенерче. Виж, тук има верига. На тръгване още веднъж обходихме с поглед величествения пейзаж. В подножието на Лакатнишките скали участниците в мисията бяха удостоени с грамота за участието си в първата част на природен квест-тур. Легендите оживяват. Вече сте част от голямото семейство на Квестур. Поздравления за всички! Приключението обаче продължаваше от другата страна на българо-сръбската граница. Само на 17 км от град Пирот се намира уникалното Завойско езеро. Неговата дълбочина стига до 70 метра, а според легендата, дълбините му се обитават от мрачни създания. Кристално чистите води на езерото с нищо не подсказват съществуването на подобни обитатели, а предлагат чудесни възможности за плуване, водни спортове и риболов. U dolini Stare planine i vrlo je posjećeno. Može se vidjeti vidikovac kozi kamen i ono je u krivinama. Потегляме към един от най-красивите и привлекателни каньони в Сърбия – каньона на река Темщица, наричана още и Темска. Реката се образува от сливането на 5 планински потока, извиращи под старопланинските върхове Миджур, Вража глава, Браткова страна и Гола глава, и рекичките Ковачи дол, Яворска река. По поречието има множество скокове и водопади, като най-атрактивните сред тях са Чунголийски, Писки и Елински скок. В село Темщица има църква, посветена на преподобната майка Параскева, построена в края на 19 и началото на 20 век. Река Темщица прорязва величествено скалния масив, а красивите скални цветове дават основанието местните да наричат каньона Малкото Колорадо. Следващата спирка от маршрута бяха езерата Савет 1 и Сава 2, наречени още Смиловски езера, на името на близкото село. В района, познат като Забърдие, се намира най-голямото карстово поле в източна Сърбия – Одоровско-Смиловското. Сгушено между планините Влашка и Гребен, на 30 на километра от град Пирот, се намира ждрелото на река Ерма. То впечатлява с извисяващите се наоколо хребети, гъсти гори и непроходими на места дерета.
В близост до устието на реката се намира Погановски манастир Свети Йоан Богослов. Учените не са единодушни за годината на построяване на манастира, като най-вероятно той датира между 9 и 10 век. След впечатляващите гледки, отседнахме в етномехана в село Поганово, където се насладихме на традиционни кулинарни специалитети. По тесния път се отправяме към Росомачки Лонци. Крачейки предпазливо по тясната пътека, хвърлям поглед към въртопите на Росомачки Лонци или на български Кашпи. Коритото на река Росомачка образува внушителна поредица от водопади, скокове и въртопи, откъдето идва и наименованието на каньона. Това беше и последната точка от нашата експедиция. Оставам като хипнотизиран от преживяванията, клетките и историите, в които се потопихме тези няколко наситени дни. Все още не знам със сигурност дали историите за таинствени създания са истина или плод на нечие въображение, но едно знам със сигурност. Няма по-голям творец от природата и няма по-ценни съкровища от създадените от нея. От древни времена хората са живеели в хармония с природата и заобикалящия ги свят, боготворили са природните явления и са се боели от мощта им. А от нещата, които видях и преживях по време на това пътуване, считам, че са имали право.